България празнува 1 май, ден на труда. Синдикални шествия се провеждат в няколко градове в страната. Предаваме на живо. Първи от почивните дни засилен трафик по граничните пунктове. В Гърция транспортна стачка оставя всички фериботи в пристанищата. След бързите поправки в закона за хазарт, първи коментар на президентската институция. Набързо приетите закони винаги показват, че след това не работят. Напрежение след решението на правителството да разреши изграждането на частна детска болница. На 1 май започват обедните новини на Нова. Здравейте! България отбелязва 1 май, ден на труда. В цялата страна са организирани шествия и концерти, а социалистите използваха символично датата за широка среща в търсене на общ ляв патриотичен фронт. Първият от серията почивни дни е белязан и от засилен трафик още от ранните часове, особено по граничните пунктове. Картината обобщаваме с репортерите на Нова сега. Първо към Георги Карамфилов. Здравейте! В момента, както виждате, тече шествието. Осмото поредно на КТ Подкрепа, както и на синдикатът КНСБ. Днес е много важен ден, казвате, защото трябва да си дадем равносметка за това, което е постигнато в рамките на последните 30 години и това, което все още предстои да бъде направено. Важно е, каза президентът на КТ Подкрепа, да не вземаме като даденост това, което е направено до момента, защото в противен случай няма как да продължим да се движим напред в правилната посока като общество. Шествието, което виждате в момента, ще приключи на музея Земята и хората, където се организира концерт на известни изпълнители. Така че всеки, който празнува днешния ден и иска да го отбележи подобаващо, може да дойде и да се включи в празненствата. В деня на труда синдикатите направиха равносметка. Хубавото е, че правим стъпки напред. Хубавото е, че са във вярна посока. Ако се абстрахирам от тези, които не са добри, не са в правилна посока, но нищо в този живот не е съвършено. Въпрос е да се движим напред. А правото на труд, смятат празнуващите, е в основата на човешкото благоденствие. Труда във всичките му измерения е водещ и той е най-ценното благо на човечеството. Качественият труд предполага и адекватно заплащане и това означава, че човек може да живее спокойно, да живее хармонично. Най-важният въпрос за много от тези, които се включиха в шествията за деня на труда, живеем ли достатъчно добре? Да си помислим върху тези неща. По принцип да гледаме на възможността да се трудим като пазар на труда, в който ние хората, които имаме някакви качества и умения, да ги предлагаме така, че да сме удовлетворени от възнагражденията, които получаваме. За новините на Нова, Георги Карамфилов. 1 май е ден за празник и на социалистите. Символично БСП покани на среща политически формации, неправителствени организации в търсене на широк ляв патриотичен фронт. Мия Димитрова сега ще ни разкаже повече за това. Добър ден, Мия! Добър ден от историческата сграда на Народното събрание. По традиция социалистите отбелязаха деня на труда. Този път обаче преди традиционното шествие за 1 май. Те се събраха тук в старата сграда на Народното събрание, в старата пленарна зала, заедно с още 10 партии и 15 организации, за да търсят обединение в ляво. Нещо, под което се подписаха 10 партии, 15 организации и единодушно беше приета декларацията на БСП, предложена пред участниците в тук събитието в старата пленарна зала. Така, въпреки обаче поканата към бившия лидер на БСП Сергей Станишев, по думите на Нинова, и към други знакови лица от партията, те не участваха във въпросното обединение. Ето какво се случи. Ние поканихме и Сергей, и всички бивши, които са напуснали партията, да се върнат. Те не искат, значи изборът е техен. А пък точно от господин Станишев не приемам този упрек, защото ако погледнете тези, които са в левицата днес, Първанов, Румен Петков, Таня Дончева, са изгонени точно от него. Ние не сме изгонили никого.
изгонените от Сергей Станишев, ние каним да се върнат БСП. Избор е тех. Ще ми попречави ли обаче на изборите, на резултатите? Това разделение. Хората да преценяват. Споделяме нашата дълбока тревога от посоката на развитие на България. От безпринципните управленски сглобки, сплотявани единствено от овладяването на властови позиции за лични и партийни цели. От липсата на национална доктрина и дългосрочни приоритети за възходящо развитие на страната, обединяваме нашите сили, за да кажем ясно и високо. Алтернатива има. Тук социалистите се насочиха към Борисовата градина, където по традиция се провежда празникът им, който тече и в този момент. Информация на Мия Димитрова, благодаря ти. Натоварен трафик и сутрешна опашка на границата с Гърция причината хиляди българи, а и румънци тръгнаха към южната ни съседка за серията от почивни дни. Какво е положението сега, ще ни каже Антон Чавдаров. Здравей! Здравейте! Към този момент напрежение на граничен пункт Кулата вече няма. Виждате и зад мен, няма автомобили, няма опашки, няма проблеми. Не така обаче беше в сутрешните часове, когато до някъде изненадващо за кратко се получи колона, която все пак бързо се изнесе в посока Гърция. Другото, което трябва да кажем обаче, задължително да добавим, че в момента в Кресненското дефиле, последната информация е, че се струпали доста автомобили и там преминаването се случва доста бавно, така че проблемът в момента е Кресненското дефиле. Разбира се, съвсем логично преди факта, че в дефилето все още магистрала няма. А с какво настроение тръгнаха българите за Гърция, вижте. Опашка на кулата се оформи за кратко. В сутрешните часове, когато все още не всички гишета работеха, автомобилите се струпаха в пространството до българския пункт. Но това не помрачи настроението на пътуващите. Но ние отиваме с добро настроение и отиваме на почивка. Няма защо да си разваляме настроението с неща, които не зависят от нас. Тръгваме и каквото стане. Левка хори, ако не се лъжи, се казва. Нищо не ни притеснява. Почивка сме, отиваме да си почиваме. Само за десетина минути колоната се стопи, след като всички гишета на границата заработиха. Гръцката почивка в началото на май за всяко семейство ще премине различно. Морето е добре, става, зависи времето. Ако ни е хубаво, всичко ще е наред. Не. Разгледаме. Рано е за море. Рано е. С 2-3 месеца. Малко дъждовно, но ще си скараме добре. Масово българите тръгваха към близките курорти в Халкидики и Кавала, но немалко са и тези, които сливат почивните си дни и се отправиха към гръцките острови. Лодката, колелото. Къде отивате ви иначе? Левкада. Обичаме Гърция много даже. Аз съм работил там и чувстваме близка. Притесняваме прибирането. Не излиза, не може би страшно. На Илин Денек сухи струпване на автомобили тази сутрин нямаше. За новините на Нова, Антон Чавдаров. А колегата Юлиан Стоянов вече е в Гърция. Страната днес ще бъде парализирана от транспортна стачка. За почиващите там българи най-голям проблем вероятно ще се окаже пълното спиране на фериботите. Включваме се сега от Орфинио с последна информация от там. Здравейте! Въпреки страстната седмица, гърците си спазиха традицията и на 1 май стъчкуват. Добрата новина е, че ако пътувате с личен транспорт, няма да имате абсолютно никакви проблеми, тъй като не се очаква да има блокиране на основни пътни артерии тук в Гърция, но не такова е положението. Ако искате да отидете до най-близкия остров до България, гръцкия остров Тасос, няма как да се случи това днес, тъй като фериботите са блокирани 24 часа от снощи, полунощ до полунощ тази вечер. Ако отивате към гръцката столица Атина, там също няма как да разчитате на градския транспорт по никакъв начин. Метрото, влаковете, автобусите работят само от 9 до 9, но по-нарядко. Има също така 3 митинга в гръцката столица, 3 площада са блокирани, които също се очаква да приключат всеки един момент. Такава е ситуацията тук. Ни оставаме на място, за да проследим как ще премине днешния ден под знака на тези протести. Юляне, благодарим за това включване. А сега към една новина от последните минути. Пожар в Хасково. По първоначална информация има пострадало дете. Потвърждава ли се това? Димитър Иванов вече е на мястото. Слушаме те.
Здравейте, да, потвърждава се. Дете и възрастна жена са пострадали при инцидента, който е станал преди малко повече от час. Ето в тази къща, която виждате зад мен. Това, което знаем е, че има взрив на газ, който е изтичал от газови бутилки, които са извадени в момента тук отпред на безопасно разстояние от самия инцидент, за да може да не предизвикват повече проблеми. Иначе от снощи още е имало теч на газ по първоначалната информация и когато тази сутрин бабата е започнала да готви, се е случил самият взрив. Тя е пострадала по-леко, детето малко по-тежко, то е с изгаряния. Вероятно ще бъде откарано за лечение в клиника в Пловдив. Тепърво обаче предстои лекарите да установят точно колко големи са щетите по детето. Иначе пожарникарите вече приключват тук с гасенето на самата къща, но тепърво ще бъде направена експертиза и на самите газови бутилки. Информация на Димитър Иванов. Благодаря ти. И още теми от страната. След ударното променяне на закона за хазарта в последния работен ден на депутатите преди ваканцията им, първи коментар на президентската институция. Вицепрезидентът Илияна Йотова попита дали при ремонт в 12 без 5 е останало достатъчно време за оценка на резултатите и последствията от промените. Когато се запознаем с него и нашата институция съответно ще каже и своето отношение. Но набързо приетите закони винаги показват, че след това не работят. Така че аз не знае какви са точно мотивите, не знае дали е направена и достатъчно оценка за резултатите, за последствията от този закон, така както би трябвало със всеки един закон в българското законодателство. Когато се правят закони в последната минута в 12 без 5 и то на извънредни заседания, това съмнение винаги стои. След решението за таван на надценката на хляба до 15% ще се отрази ли това на цената му в магазините? Отговорът потърсихме от експерти и производители. За много от тях остава неясен въпроса кой и как ще контролира дали се спазва този таван. И още икономисти не виждат смисъл в удължената ставка от 0% ДДС до края на годината, защото това лишава бюджета от около 400 милиона лева без реално да се усеща намаление за потребителите. В България по принцип таван на цените не работят правилно. Налагането на таван на цените не работи правилно, тъй като липсва качествен контрол. Ще изисква огромни административни усилия за установяването на това кой спазва ограничението и кой не го спазва. Това нещо всъщност ще отприща още повече пазара пред на големите вериги. Ние ще плащаме разходите, като просто ще изчезнем от пазара, ще изчезне този сегмент на занаятчийския хляб, където има много труд, много сложен технологичен процес и това нещо няма как да бъде устойностено. Ние сме благодарни за това, че беше приета нулевата ставка до края на годината, защото ако трябваше от 1 юли да коригираме цените и не вярвам някой да може да си го позволи от нашия бранш. В следващите часове очакваме да разберем и цената на природния газ за май. Решението е на Комисията за енергийно и водно регулиране. Очакването е тарифите да паднат с около 6% до 56 лева за мегават час и така да стигнат най-ниски нива за последните 3 години. Отново напрежение около бъдещата държавна детска болница, след като вчера служебното правителство одобри изграждането на частно лечебно заведение «Мама и аз» в София. Решението на кабинета провокира остра реакция от страна на фондация «Даная». Оттам обявиха, че ще съдят държавата, като уточняват, че с решението си служебното правителство поставя в риск достъпа на всички български деца до качествени здравни грижи. От Здравното министерство подчертават, че в случая става въпрос за многопрофилна болница, в която ще се лекуват предимно пациенти над 18 години. Междувременно служебният премиер увери, че финансирането на държавно лечебно заведение е осигурено. Финансирането за държавната детска болница е осигурено. За персонал не мога да кажа, но няма колизия между двете болници. Едната е и за деца, и за възрастни, а другата е само за деца. Но пак подчертавам, финансирането за детската държавна болница е осигурено. Така му го увери министъра на здравеопазването Кондева.
Остра реакция на президента Румен Радев. Той определи решението на правителството като изненадващо. Здравеопазването, особено детското, трябва да се развива като държавен приоритет, а не като нечий бизнес, казва Радев. Според него, кабинетът Главчев, вместо да придвижи напред проекта за държавна болница, способства за превръщането на тази кауза в частна. Радев призова правителството да преосмисли решението си. От света в Съединените щати полицията влезе в окупирана от пропалестински протестиращи сграда на Колумбийския университет в Нью-Йорк. Десетки полицаи с каски влязоха в кампуса на престижното учебно заведение и изведоха барикадиралите се там. Арестувани са около 100 души. Полицейската операция се проведе в момент, когато университетските власти в Съединените щати се опитват да овладеят пропалестинските демонстрации. Властите в Нью-Йорк твърдят, че в протестите през последните дни са участвали хора, които нямат нищо общо с Колумбийският университет. Тук сме за да ви покажем някои примери за външни участници, които нямат никаква връзка с Колумбийския университет, както и с който е да е от другите ни университети. Лицата, които ще покажем, са външни агитатори, които в миналото са изострили ситуацията и са се опитвали да създават хаос. Прочутата картина «Свободата води народа» беше върната в Лувъра в Париж. Произведението на Делакруа премина през 6-месечна реставрация. Експертите са свалили няколко слоя лак и прах, натрупали се през годините. От 2 май посетителите ще могат да видят истинските цветове на картината. Творбата е в чест на революцията от лятото на 1830 година. Често хората бъркат, че художникът е изобразил Великата френска революция, случила се над 40 години по-рано. Трикольорът, който се вее в картината, става знамето на Франция малко след драматичните събития. Картината е една от най-разпознаваемите в страната и беше на френските франкове до приемането на еврото. Връщаме се отново у нас. България отбелязва тържествено 148 години от избухването на априлското въстание. Годишнината се отбелязва в Копривщица, в Панагюрище, в Клисура. В този час в града на Боримечката се провежда възстановка на героичните събития. Благой Бекриев е там. Ще ни разкаже повече. Добър ден! Здравейте от бунтовна Клисура, градът на Боримечката. Клисура възстава втора, но изгаря първа в априлското въстание. Градът е опожарен до основи, а жителите му са избити. В този момент тече възстановката на паметните събития от април 1876 година. Тази година зрелищният спектакъл е много по-внушителен и мащабен. В него се включиха рекорден брой доброволци, близо 200 от цялата страна. Оръжието и униформите са автентични, а в ролята на Боримечката е Димитър Рогачев. Хиляди наблюдават вече тази възстановка, но ето и още. Усещането е наистина невероятно. Тръпката, това чувство, което се усеща да изпълняваш ролята на такъв силен българин, който вдига бойния дух, който показва на хората, че идва краят на тиранията. От тук започва новата история на България. Единственият град по време на въстанието, който е разрушен до основи. Града е опожарен и над 400 са свидетелите жертви, които дава града ни. Това са мъже, жени и деца. Възпитаваме децата си, разбира се, в родолюбие, да почитат паметта на загиналите герои за свободата, защото ако онези хора тогава не са възстанали, днес нас нямаше да ни има. С това се разделяме. Останете с Нова. Желая ви приятен ден. В интернет новините са на nova.bg. Новините на Нова. Довери се на опита.